хора, сега ще играем една гъбо и да започваме играта. Чакайте хора. Да. Добре хора. И сега ще започнем. Мисля, защото той май няма да се зарежда. Не, мисля да играя на... Добре. Hello. Хора. Сега ще играем на Hello Kitty. Както виждате, добре, и започваме играта. Първо натискаме това. Кой просто искате? Дай светлите. Добре. Както виждате, сега няма да ви разкрия едната, затова няма да го направя. Добре. Така цветята на пътя. И тук. Опа. Паделки, добре. Чакай да това синя не съм го виждала. Добре, както виждате, ще направим един цял модел. Ето така. Това може да бъде макар и бяло. Да, бяло може да бъде. Добре. Опа. И го цветяваме. Сега. Пак такова ще бъде черно. Ами това ще бъде така. И хора, както виждате. Да. И така хора, както виждате, направихме два пръста. Сега това са паделки. Но какъв ли беше? Да, е такъв, нали? Да. Така, не, така беше, да. И хората и тук може да натиснете, ако искате. И сега този. Този само, че е бял. Или хора? И ние макарихме на басейн. И нямаме интернет да правим клипове и така. И да гледаме клипчета, не? Затова... Чукай, кой беше? Чакай. Хора, че... Да, това ще беше така. Сега на... И пак това... Да чакаме да какво трябва да бъде. Хора, чакайте, че и аз се обърках. Сега е такова. Добре, хора, завършихме го. Сега, както виждате, сега хора ще го снимаме. И 3, 2, 1, снимаме го.
хора, тези са моите снимки отпреди. Така. Чакайте да ги разгледате хубаво. Това е най-хубавата снимка. И... добре, както виждате, това е един маникюр, който е готин. Добре, показах ви всичко и хора, както виждате, може да изиграем още една игра, но тя ще бъде пак така. И... сега пак ще изиграем на червено и ще видите какво ще направим. Добре хора, сега ще ни трябва хубав маникюр, е така, най-големия. Добре хора, така, да, така ще го сложим и е готов този пръст. И сега ще го направим с бляс. И добре, сега не, няма да ви покажа тази тайна. И хора, както виждате, ще може да ги вземе тук. Да, може да ги вземе, жалко. Но някой ден, мисля, че ще ги освободя, ще мога да ги взема. И хора, това е последния маникюр, аз мисля така. Ето просто така, сега на точки. Хоп, ето тук. Чакай това да го вземе. Както виждате хора, така. Добре хора. Направихме ето този маникюр. Направихме два. Това е последния мисля. Ако искате още. Както и да е, важното е, че е последния. И ето така. Цвете. Ето жил сега ще. И вижте. И сега тук натискате. Ако искате да ви е така ръката, ето така. Трябва да се сложите. О, това не го гледате.
Ако искате, просто е така да си сложите ръката, е така. Но аз няма да си слагам. Само искам така, защото така ми е най-лесно. И хора, ще приключваме клипа на Hello Kitty. Добре хора, чао! Чао хора!